Майчинството е безрезервна любов. Майчинството е благословие. Майчинството е дар. А за мен това е най-прекрасното преживяване, най-прекрасният период, най-прекрасното нещо. Майчинството, както на всяка майка, носи супер много радост, но и много тежки дни. Твърдя, че това ми беше най-трудната година в живота до ден днешен. Първите години от майчинството наистина бяха много голямо предизвикателство. С бебе на ръце, кърмейки, консултирах клиенти, пишех договори и си върших работата. Първите 3 години обичах го, грижих се за него, аз всичко правех. Но просто бях под много голям стрес, напрежение, отчаяние, депресия. Много ми беше трудно психически. Много е необичайно, неподготвен се чувствах да бъда баща. Невероятна топлина в сърцето и имаше голямо притеснение, доста страх. Не знаех точно какво и на къде да тръгна, как да подкрепям жена ми. Вярвам, че това е изключително важна кауза, защото това е един особен период в живота не само на жените, които стават майки, но и на цялата семейна система, която трябва да се адаптира към промените. Но когато една майка не се чувства добре, всичко по веригата пропада. Прави ми впечатление, че много от тези майки не получават абсолютно никакво разбиране от непосредствения си кръг от партньор. Тези реплики, които и аз съм чувала, стегни се, явеш, имаш живо и здраво дете, какъв ти е проблема? Грижата за майката не е нещо, което трябва да делим от грижа за детето. Трудностите, с които се сблъсквате, не са само при вас. Не сте сами и е добре да имате пространство и среда, в която да споделяте и да говорите. Ако сте майка на дете между 0 и 7 години, включете се в нашето анкетно проучване по въпросите за майчиното психично здраве. Помогнете ни да достигнем до поне 1000 майки и заедно да дадем глас на майчинството такова каквото е.